така, мисля, понеже сме на вълна, сериозни неща, нека поговорим за някои неща, в които ги спестявам по време на нормалните клипове, защото тогава съм в роля. И тогава се занимавам с това и да коментирам игрите, да се опитам да бъда забавен с някакви малумни шеги, които съм чул в Top Gear или нещо подобно. Сега нека поговорим за всички неща, които по принцип не споменавам по клиповете. И сега да коментирам. Какво трябва да коментирам? Не знам какво точно трябва да коментирам. Нека отворя темата за моите връзки с момичета. Това беше добро, защото няма такива. Няма такива връзки. Така че престанете, абсолютно престанете да ми пишете в Аскра някакви пълните простоти. Както и във Фейсбук, както и навсякъде. Така че, да. Това, че съм снимал клипове с Нати наскоро, не означава абсолютно нищо. Разбрахте ли? Окей. Аз може би, не отричам, но не потвърждавам, може би си имам приятелка. Може и да нямам, но ако имах, няма да е нужно да го казвам на целия Фейсбук и всички да знаят и целия Ютуб. Така че да, не искам това да става публично, да го бъркам, така че да, престанете просто, моля. И аз нито съм някакъв мастър с момичета, нито съм някакъв, като я съм пълен богът, пак казвам. Така че не очаквайте от мен да кача някакви клипчета, обичам те много, не знам си какво, не знам защо, бе се бая майка той човек. Мисъл, това са ми геймплей клиповете по дяволите. Мисъл, да. О, ако искате да гледате някакви драми, някакви такива неща, пуснете си подявалите ли стопати или нещо подобно. Пуснете си, не знам, каквото искате си пуснете, на мен ми е абсолютно все едно, но аз лично не искам да бъркам тия неща с клиповете ми. В смисъл, не мога просто да кажа някой момиче, о, знаеш какво искаш и да забавляваме моята аудитория, като и двамата сме в роли и се правим на идиоти в клиповете, не, няма да стане това. Така че, да. И ако се чудите защо няма клипове с Нати, истината, че... Така я знам. Просто няма клипове. Така че да. Не знам какво друго да кажа, свързано с момичетата. Да, между другото не съм гей, ако се чудите. Така че да, много хора си мислят, че тия шигички гейските са истина и че наистина обичам да лапам. В смисъл, да. Не знам кой би си помислил, че това е истина. Но поздравявам те, пич, ако си го помислил наистина, ево ти права, ти си моят идол. И да, това ще бъде някаква поредица от сериозни клипове, в които говоря върху сериозни теми в Майнкрафт. Дори не си показвам лицето пред камерата, защото съм много грозен и страхлив дришлю, който не иска да си покаже лицето, понеже го е страх да не го критикуват някакви малки момиченца, които обичат слаг в Тъмблър и Инстаграм. Така че, нека си спестим хейта от разглезените, не само момиченца, ами и момченца, защото има и момченца, които могат да оценяват други момченца, не знам как, но може би си падат по момченца. Но да, сега нека прекъснем тази тема, защото ми писна да говоря за тези работи и наистина просто искам